Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. В този светъл понеделник, както повелявах християнската хилядолетна традиция да бъде всеки понеделник, когато се случва след великденските празници и започва светлата седмица, няма как да не поговорим и наистина за българския национален дух от към неговата светла страна. Неговата светла страна означава способността му да се бунтува, да търси, да бъде непокорен и едновременно с това да бъде съзидателен. Може ли един ум да бъде съзидателен, без до него да стои вярата? Ако щете, дори не тази вяра, която е вярата в религията или в някакво божество, а вярата в собствените усилия, вярата в светлата енергия на една нация, че може да преуспее въпреки трудностите. Мой събеседник сега от Варна, също по Skype, ще бъде известният български писател, литературен критик, мислител Панко Анчев. Един човек, който има невероятните търсения, ще насоча вниманието ви само върху един цикъл, който ще бъде и основният повод за нашия разговор днес. Българският ум. Българският ум било като теория и история, българският ум, дори като вникване в непрочетения образ на Димитър Талев, било непрочетения образ на Иван Хаджийски, Цветан Стоянов, Тончо Жечев. Българският ум е, може би, онзи знаменател или онзи генератор, който ще ни помогне и в тези трудни времена. Казвам добър ден на Панко Анчев, добре дошли в нашия ефир от Варна. Мислите ли, че би било възможно вашите разсъждения върху българския ум да намерят продължение, българския ум и енергията на оцеляването в условия на криза? Как би изглеждало едно такова творческо търсене? Българският ум винаги е търсил истината. Разбира се, в това търсене той се е и заблуждавал, лъжал се, вървял е по грешни пътища, но в общи линии е намирал верния път, защото е изхождал от същността, от смисъла, от състоянието и от традициите на българския народ, на българската нация. Аз в моите изследвания насочвам вниманието си на проявлението на този ум главно в литературата и в литературознанието, в практическото мислене. Но доколкото всичко това е свързано и с философията, било то традиционната, било персоналната, било средновековната, било модерната, няма как да не се да не търсим и общото между тях. Аз мисля, че днес е особено важно българският ум да насочи своето внимание върху най-общо казано върху това, което става днес. Било да анализира тази криза с пандемията, било да анализира проблемите на нашето обществено-икономическо развитие, било да се занимава с нравствеността, с състоянието на литературата, на духа изобщо. Така че българският ум днес е длъжен да смени начина си на мислене, така да се каже, нали, и да се насочи към това, което става днес. Но не за да го изследва конюнктурно, да заема една или друга политическа или партийна позиция, а за да изследва реално това, което става, което е било и особено това, което
евентуално ще се случи време, за да сме готови за това време, което идва след нас. Например, една такава криза може да бъде оприличена и на огледало. Огледало, в което една нация и нейният колективен ум, в случая българската нация и българският ум, не просто се оглеждат, а осмислят себе си през кризата. До какви изводи за себе си обективно и безпристрастно, ако го кажем, можем да достигнем? Зависи как ще мислим, но ако мислим сериозно и отговорно, то не бива да се плашим от истините, до които ще стигнем. Аз мисля, че много от тях ще бъдат горчиви. Но защо да се плашим от тях? Те са ни необходими, за да видим реалното състояние, в което се намираме. И особено причините, които са породили това състояние. И как от друга страна да излезем от него. Защото ние не живеем ден за ден. Ние живеем от векове и надявам се, че нашата нация ще продължи да живее след време. Ние не можем да така безотговорно да се впускаме само в конъюнктурни разсъждения, за да се угодим на себе си или на тоя и на оне, а трябва да погледнем реалността такава, каквато е. Не е лесно, разбира се. Не е лесно, защото сякаш е изгубен навика за това. Аз много размишлявам за това и търся причините, защо българският ум сега не е така активен в онази степен, в която е бил, примерно, по времето на Боян Пенев, на Иван Хаджийски. Ако щете дори в по-ново време, когато са размишлявали Тончо Жечев, Цветан Стоянов и други наши светли личности. Има някакви причини, вероятно. И тия причини също трябва да бъдат анализирани, за да бъдат преодолени и да търсим, както казах вече, истината. Сега, много важна брънка в нашия разговор. Имате българският ум, непрочетения Димитър Талев. Имате в същото време българският ум, непрочетения Иван Хаджийски. Нека да типологизираме. Писателя Димитър Талев и народопсихолога, първосъздателя на българската социология, да го кажем така, Иван Хаджийски. Сега, според вашите разсъждения, българският ум на българските писатели или българският ум на българските народопсихолози и социолози и мислители, обществени мислители, е достигнал по-надълбоко и по-точно до прозрението кои сме ние и защо сме? Аз мисля, че трудно е да дам еднозначен отговор. Защото тази истина се съдържа както в творчество на социолози, на философи от рода, от ранга на Иван Хаджийски, или да кажем от ранга на Боян Пенев, от ранга на Тончо Жечев, Цветан Стоянов и други, така и тази истина се съдържа и в българската литература, в нейната цялост и особено в произведенията на най-великите писатели. Аз се занимавам с Димитър Талев, с творчеството на Димитър Талев, защото в това творчество има много важни идеи за българското историческо развитие, които са актуални днес. Тези истини се проявяват и днес. Аз съм написал книга, тя излезе миналата година, и за Хари Стоянов. Един много интересен, много сложен писател, противоречив, но много важен за разглеждане, за проследяване на нашето историческо развитие, особено в периода непосредствено след освобождението. Аз сега се занимавам с творчество на Иван Вазов в същия план, в който съм разглеждал тези писатели. Там също има много интересни идеи, които писателят е формулирал
повече художествен, защото той е повече пластик, отколкото е мислител, но неговото художествено мислене е също много важно, много интересно, много добро. Веднага ще ви, веднага ще ви провокирам с така безкомпромисен въпрос, свързан с истината. Истината, например, за Иван Вазов, периода на творчеството му по време на Първата световна война, е свързана с един негов патриотизъм от ново качество, антиимперски руски патриотизъм. Образ на Иван Вазов, който някакси дори до ден днешен не е качествено разгърнат, а ни трябва да бъде изследван, за да бъде постигнат образа в пълнота на Иван Вазов. Димитър Талев. Димитър Талев, един ваш, така стана дума, по други поводи, били сте близки, Марин Георгиев, литературен критик и издател, който издаде 350-400 книжки публицистиката на Талев. Макар и зад флага на патриотичната идея за обединение на отечеството, той изповядва възгледи близки до национал-социализма. Така, да. Кажете ми, ето тези неща. Обединими ли се, когато искаме да представим българския ум като един позитив на българския национален демократизъм? Как да ги обясним на хората? Въпросът ми изглежда лесен, но всъщност е много труден за намиране на отговор, защото трябва да се да държи сметка за всички особености на времето особено. Това, което говорите за Димитър Талев, е точно така. Открит национал-социализъм, открита апология на Хитлер, на фашизма, ако щете. Но тук има причини, много важни. Те се крият тези причини в именно в неговия патриотизъм, в неговата любов към Македония. И той се надява, че и е сигурен дори, че само Хитлер чрез ревизията на Ньойския договор може да върне Македония на България. Същото и в състояние на Вазов. Нашата национална съдба е такава. Ние сме ощетявани много пъти и много пъти нашите големи умове, това че той големите ни писатели са търсили изход от това състояние не там, където той би могъл да бъде този изход, но те са го търсили. Но знаете ли, това звучи като много тъжно оправдание. Не е оправдание, защо? Не е оправдание, но дори и да е оправдание, то не е обидно, защото има причини за това. Ние тези причини трябва да ги видим във времето, в което са живели тези писатели, тези хора. Те мислят конкретно исторически, нали? Защото те са продукт на своето време. Но ние това време трябва да го разберем, трябва да го осмислим, да го видим, а не да обвиняваме, примерно, Вазов или Димитър Талев в това или в това. Добре, сега ще ви питам още по-провокативно. Правим сравнение Димитър Талев с неговите възгледи от този период, да, нали, когато е писал във вестник Зора, и Никола Вапцаров от същия период, преди разстрела му. Димитър Талев е патриот, мечтае за обединение на, нали, присъединяване на Македония под флага на Хитлер. Никола Вапцаров е убеден в комунизма, човек, който е част от македонския литературен кръжок. Как да ги обединим? Обединими ли са Талев и Вапцаров? Вира се. Как? Вира се. Те са обединени в българската литература, в българската история, в българската съдба, защото това са хора, които мислят и пишат, изразявайки българската нация, българския дух, обществените идеи на времето. Разбира се, те търсят истината. Един е намира на едно място, друг е намира на друго място. Но ето виждате, в един момент ние разбираме, че това са хора, които не са безразлични към съдбата на народа си. Те искрено работят и живеят за благополучието на своята нация, за спасението, ако щете, за отвърнение на заблудите. И те се събират в българската литература, защото двамата са велики писатели. Литературата ги събира.
И ние трябва да ги да подхождаме към тях именно като такива големи писатели, а не да заклеймяваме един за сметка на друг и да го сочим като пример отрицателен и положителен. Виждате ли колко интересно? Вие казвате, литературата ги събира. Всъщност не просто ги събира, тя ги помирява. Тя дава това национално поле на българския национален дух, при което и този, който е бил част от залитанията по национал-социализма и комуниста, живеят вечния си сън като творци, защото са големи имена. Точно така, разбира се. Точно така. И защото си изразители на националния дух, на националната ни съдба, те милеят за народа си и за нацията. Аз искам специално да ви благодаря за това включване и за този разговор в днешния светъл понеделник, разговор за българския ум и вярата с писателя, критик и литературен историк Панко Анчев. Наистина беше нещо като венец на публицистичния ден на Свободна зона. Сега искам да използвам да ви съобща, тук нещо са ми написали. Някакъв колега имам, оператор Александър Шопов, бил отбелязал вчера 24 години навършил или нещо съм разместил цифричките. Абе, 24 има, ама колко са, не знам. Да му е честит рождения ден на Патерица, наистина прекрасна работа. Да ви кажа и още една политическа новина преди да се разделим. Израелската преса съобщава, че са се провалили ключови преговори между Бенямин Нетаняху и Бени Ганц. Бени Ганц е излязъл така без да промълви дума от резиденцията на Нетаняху в Ерусалим. А сега би трябвало преди около час в израелския кнесет да е започнало заседание на депутатите, които трябва да приемат законопроект, да го направят закон, който да ограничи правото на Нетаняху да бъде премиер в ситуацията, в която към него има отправени обвинения. Политическата криза в Израел, сякаш, макар и да имаше сигнали, че има пробив, се оказва, че напрежението и невъзможността да се решат проблемите продължава. А сега телевизия Европа, Свободна зона, ви казват до утре.